Здравейте хора, аз съм Лагаров и добре дошли в Far Cry Primal, където продължаваме нашата поредица и вижте какво си имаме тук. Най-сетно успях да намеря баджер и да го опитумя. Йоу, айде излизай от водата. Излизай, тука. Айде да е бро, ела да те погаля за хората. Окей, това буквално е най... Чакай, what the fuck? Исках само да го погаля. Чакай малко, искам да те погаля, моля те. Видяхте ли как ми се хвърли? Така, едва намерих това нещо и ми трябват още два, защото трябва да апгрейдна колибата на Такар. Но просто това мисля, че е най-рядкото животно в играта. А вечерта изобщо не се появява, дори на мапа го няма. Така че нека да продължаваме към стори мислите, тъй като знам, че те са ви най-интересни. Къде да отидем, хора? Имаме... нека да дойдем и тук при... Нека още веднъж да видим какво е намислил Урки. Така, мисля, че имаме също така fast travel от там, така, fast travel, окей. Така. Та-ра-ра. Апгрейднах си чукът, който се държи с две ръце на макс между другото, вече не е макс левел, ето можете да го видите. И бие мега, мега, мега много демидж. В смисъл, като цяло, абсолютно всяко оръжие вече ни е на макс. Остават ни само бомбите и тук просто да носим повече бухалки. Така че да. И разбира се, тук ще имаме нови неща, но не сме ги отключили още. Така, нека сега да отиваме при Урки, хора. Урки, мамен! Ще се учим ли да летим днеска? Така. Така. Урки, урки, урки! Не прочетох какво трябва да му помогна да направи. Добре, този път няма забито копие в корема. И оцелял се това, което ние му забихме в корема. И в главата после. О, брат, това мога да го усетя от тук. Аре, стига! Хора, не си направих чай. Нямам и вода. God damn. Урки се нуждае от нова миризма. Много луда миризма. Миризмата ми ще оплаши мечките. О. Що му тук я усетих, братле? Донеси ми смръдня и ми доведи мечка. Как да доведа мечка? Е, аз имам две. Кървавата и тази. Но няма да му доведа моите мечки, разбира се. Ами хора, трябва да намерим миризма за урки. Какво ли ще трябва да му донесем? Нека да видим. Така. 200 метра от тук, окей. Нека да използваме един буст за по-бързо. Само че искам първо да използвам асансьорът. Абе хора, дали ако използвам буста сега, асансьорът също ще ни е, ще е по-бърз. Мисля, да, наричам асансьор тези неща, куките. Знам, че не е асансьор. И не, същото е, само си схъбих буста. Но взех скил да се хъби по-бавно, така че. И имаме време, ще стигнем до там. Окей. Да не би да трябва да събираме мамутски лайна. Ейо. Между другото хора, до сега не съм яздил мамут, смисъл в фри ром на играта, освен нали на мисия сме яздили, но не съм хващал просто ей така мамут, така че. И да, безмислено си взех буста за бързина, но просто исках да поязда мамута. Окей, значи трябва да... Аха, трябва да опитомим мечка, за да... За да му я донесем. Райно Дънк? Окей, явно познах. Мисля, че ни трябва лайна от носорог. Как се събира това нещо? В смисъл, Дънк? Това прилича на лайна там горе. Не знам хора на какво ми прилича на мапа. Може би не го виждате от фейскама. О, язовеца ми! Добре, значи трябва ни мечка. Мечка, три кошера с пчели. Как ще съберем кошери с пчели? И как ще вземем? Оху! Ева тук, бе. Няма ли си хъбък това? Копията, както знаете, са супер оверпауърнати. Буквално му трябва два хедшота. О, право в окото. Я да видим дали така ще вземем Райно Дънк. Не. Явно трябва да ги намерим. Явно наистина са лайна. Да, хора, лайна са. Give me the shit. Окей, още пет лайненца ни трябват. Едно! Аре, се ретаме, хора!
Къде сте? Не трябваше да го убивам тоя. Аре се ри, братле. О, и сра се. Дано някой да не чува какво говоря, така от другата стая. Окей, ето ги, петото. Окей, сега... три... кошера... с мед. Пчели, мед. Окей. Това звучи много гнусно, смисъл. Трябва да се качим и там. Нека сега да използваме буста. Добре, кошер на... Ето мечка, която ще опитомия, ще я взема. Всъщност аз имам, не искам да опитомия тази. Не мога да си използвам при мамката, между другото. Мисля, че е заради буста. Всъщност стана. Аре, бъде, дежда е. Чакай бе. Що бягаш? Не се интересува от при мамката. Яш. Е, не. Хора. Знаете ли, просто ще извикам моята мечка и ще видя дали ще ни се зачете. Оу! А, не, и тази трябва да взема. Всъщност, what? Окей, тази ще я теймна просто за да не я убивам. Споко, бро. Окей, сега. Кошери на пчели, хора. Ето го единия. Само че как трябва да го вземем? Това е доста опасно, май ми се струва. Ти да нямаш някакъв имунитет към... Не си познава. Кучко! Така, кошер. Тук някъде има маска. Маска? Окей, не виждам маската. I can't see the mask, man! What the fuck? Окей, не мога да видя кошер, но тук виждам нещо. Имам на макс. Окей, кошерът не е в тази част. Може би е на тук. 100% единят е тук някъде. Добре, къде е това? Къде е този? Оу. Чакай, няма да си хъба. Бам! С прашка ще ме цели той. Нещашник! Кошер. Ей, ето го! Вау, вижте къде е. Бавно. Добре, и само още един ни трябва. Може би някъде. Там? Това не е край? Ето го. О, вау, видя го тук. Само че има мечка. Don't mess with me, my friend. Just take this shit. Аре, яш. Споко, мечо, няма да има кошер за тебе. Нека отиваме към урки, хора. Само че по път ще язним мечката си. Ей, чакай тука. Бам. Искам само да ми се цъкне тази локация за намерена. Това не беше много яко. Ей, това е готиното на мечката, че можеш да плуваме с нея. Урки! Носа ти! Доставка с война! Това е много гадно, това е много гадно. Какво сега? Командвай мечката да нападне урки. Добре, урки, само че тя ще дойде за тебе, бро. И ти няма да я видиш. Ха-ха, идва. Уу. Аре, мечо. Ха-ха, май не подейства. Толкова е глупа, в смисъл. А то път вече наистина трябва да е мъртъв. То път мъртъв ли си, бро? Мисля, хора,
кой иска да се предпази от мечката се намаже с мед? Мечката обожават мед, появолите. Искаш ли да ядеш? Гладна ли си? Добре, че само да те галиме. Бъркле, мокни, защото... А! А! М! Добре. Ами, нека да ти имам някоя друга мисия. Само че къде да е тия мейн мисии, къде да отидем хора. Тук долу имаме мисия Fire Screamer Fort Very Hard. Тук имаме също Very Hard лов за бял вълк. Тук имаме някакъв бял... О, кървав мамут, по-скоро. Чува се ли да хванем белия вълк. Тук надолу дори не сме идвали, но... Де да знам, искате ли да... Нека да уловаме този белият вълк, тъмън да поекспорнем малко на тук долу, тъй като на тук не сме идвали, така че... Нека просто да се придвижим колкото се може по-близо. И да отидем към белия вълк. Тарарара. Уау, 1000 метра. 1000 метра, километър и нещо. Ще ми трябва да съблезъбия. Ха! Окей, тук имаме... Тук имаме територия, която е завзета от другите. Само че не си отбелязах. Окей, във вражеска територия сме. Ха! О, не, той не може да плува. Не се да ви молите, не се да ви. Тън, търъм, тътън, търъм, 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 търъм. Окей, но тук вече изобщо не съм идвал. Мечка. Лосове. Които ще се бият. И знам, че името им не е лосове. Не, няма да се бият, май ще бият мен. Или ще се бият. Окей, един се сдуха просто. Подгониха го вълци. Стигнахме до дестинацията, вече стана тъмно между другото. Той е започна да става тъмно. Нека да хванем последното рядко животно, което трябва да хващаме. Само не се от... Дъви. Окей, нека да видим дали това ще ни се опълчи до някъде. Нека да разследваме. Добре ли си, бро? Оу, шит! These guys don't like me. Бам! Братле, как копито мина през тебе? Обясни ми това! Така. Добре, сега, нека да разследваме. Какво трябва да разследваме? Не искам да си почивам. Искам да разследвам. Мисля, че... Що ми ядеш вълка, бе? То вълк е мой, бе, бро! Ама не искам да те яз, искам да си взема месото. Що ме го изяде? Добре. Мисля, че време да запалим копието си. Вау. Красиво е. Великият бял вълк. Уоу, такарчо. Тука... Добре, хора, ако паднал тука... Яш. Сърпрайз, малфак! Ти ме изненада место аз, сърп... Добре, сърпрайз, малфако! Уоу, какво се случва тука, бе? Дай ми копието, братле. Окей. Трябва да разследваме. Как ми се изплъзна. Нека да го оставим сега. Трябва да разследваме тази мечка. Вълците са нападнали мечки даже. Толкова са тегави вече. Окей, белите вълци нападат и мечки. Окей.
Така. Да си крафтнаме. Така, окей. Добре, тук трябва да видим този мъртъв човек. Бил е рибар. Така, нека да му проследим стъпките. Буквално вече ръката ми гори, хора. Вижте как ръката ми гори, защото копието ми просто... Вау! Така, че, братле, ти си fireproof. Обаче ти не си! И не го оцелих. Ще събера дърво, тъй като съм сигурен, че ще ни трябва за капани. Спомнете си с мечката как не ни стигнаха капаните и за съблезъбия. Нямахме дърва. Така. Тук имаме... Охо, някой рибка е похапвал. Нападали се рибарите. Добре. Тези са бягали от вълците, обаче не са успели да избягат. Нека да си съберем само малко стащче. Добре. Нека да тръгнем надясно. Такар! Ръката отново ти гори. Братле, направи нещо. Тапири. Тапири. Тъпири, тъпири. Мяу. Окей. Тук ще плантна капана още от сега. Чувам как вият. Воу! Окей, тигъра ми се справи с него. Окей, един капан тук може би. И тук също ще плантна един. Не знам дали ще успея да примамя вълкът. Е, чакай, това не е ли вълка? What the fuck? Ето го и него. Уху! Чакай бе, чакай бе, чакай бе. Не бях подготвен. Не те видях, братле, наистина не те... Какво с... What? Какво стана бе, бро? Това не беше яко. Окей, втори шанс. Капаните плантнати ли са ни? Не. Фак, ще трябва да ги плантам. Ха, няма да си избъкнеш от това. Копието е най-силното оръжие, когато се хвърля, между другото, и е на макс левел. Просто при хвърлянето, това ме е нещо като спешъл абилитито, бие повече демидж. Така, ето я и вълчицата. Ехо! Искаш ли пържолка? Знаете ли какво? Ще си викна моя бял. Моя бял вълк. За да е честно. А и да е по-интересно. О! Вижте колко демидж му набихме само. Хора, обаче тегавото, че те скачат по много. Те скачат по много и са зад мене. И трябва да се хванат на капана. Не, бро, трябва да се хванеш на капана. Капан! Хоу! А! Дръж го! Добре, нашият вълк подгони другият бял вълк. Нека да крафнем и имам само едно копие, защото си хабих дървото за капани. Добре. Оу! Оу, хора, това беше прекалено лесно. Сдавиха се. И моят вълк умря. Само че и другия умря. И това беше, хора, белият кървав вълк. Беше прекалено лесно, честно казано.
А, не, хора, а, не, това, това не, това не е боса, хора. Това е просто лидера. Този тук пичага е лидерът на глутницата. Само че има още два лидера, които трябва да убием. Ясно, сигурно всеки следващ е още по-тегъв. Окей, нека отиваме към втория. И сега ще се надрусам с сини листа и зелени листа, за да съм малко по-бърз. Всъщност сини, сини, сини листа само и месо. Добре. Сърмички, сърмички с сини листа. Перфектно. Бам, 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 бам. Аре, качвай се, бро. I can fly home anytime though. Ох, Sunwalkers. Знам, че искате да видите как тегавият чук се справя в действие, така че нека да го направим. Добре. Какво трябва да правим тук? Освен да плантнем капани, разбира се. Няма, трябва да експлорнем нещо. Само че не го виждам. О, нямам никакво дърво. Нямам никакво дърво и нямам никакви копията. Нека да си махна маркера само. Окей, явно е тук отгоре. Аха! Ето го нещото, което трябва да експлорнем. Чакай, не го ли убих аз това? Тук има наш. Когато вълците дойдат, дори Изила бягат. А Изила е тегавото племе. Добре. Окей, пиши ми да приготвя капани, но нямам дървчета за да приготвя капани. Ще дойда да взема и онова там, но мисля, че ще фелнем мисията, ако се отдалечим прекалено много. Само и това, само и това дървче, моля те, не фейлвай. Окей, нека да вземем и това. Не, много, много се отдалечаваме. Наистина може да фелнем. Няма да слагам капани, по-скоро, по-скоро просто ще цъкам с копията. Мисля, че 4 копия ще му стигнат. Къде? А, знаете ли, че майче има... Аха, ето го. Sunwalker-и обаче, нека първо да ги убием тях. С един последователен тейкдаун. Вау, хора! Вълкът само мря. Смисъл, буквално се е хвана... Мисля, че два капана, да. Хвана се два капана. И има много вълци зад мене! Шит! Дай ми копието! Окей, okay. Тръгна да бяга обаче. Тръгна да бяга. Тези не ме интересуват, зад мен имаме 5 вълка, които ме гонят, обаче аз трябва да хвана белият, лидера на племето. Къде е той? Уу! Не си ти? Дай ми копието! Така. Не! Изядоха ми задника! Fuck you, bitch! Изгубих копие. Добре, това беше тегаво. Hell no! Няма да си хабия. Абе. О,
не, идва. Идва и е на две копията кръв. Добре. Остана само още един. И тук вече за малко да умра. На последният сигурно ще му е най-тегаво предизвикателството да го убием. Най-вероятно ще ни дойдат двойно повече вълци. Подкрепление, бекъп. Така. Уху! Дай пържо, бе! Е така. Бам! Бам! Просто ги мастернах тия. Скилчета. Така. Вълчо. Я сърничките. Араде. Не. За тебе имам пържова. Яштан. О, верно ли трябва да ми убиеш? Шит. Окей, по него нахранихме. Добре, чакай. Имам по-добра идея. Яш. А ти? Тука. Идвай. Остави я там да яде. Окей, това е третото място и тук чувам хора долу. Кой чувам долу? Кой тарикат чувам долу? Охо. Малко дълъг огнен лък в главата. Добре. Този път ще слезна цивилизовано ти да видиш. Може би за първи път го правя в тази поредица. Хора, мечката... Още не е писнало. Така... Последният бял вълк е бил тук. Окей, нека да го направим, хора. Мисля, че ще успея. Видях дръвче някак... What? Що си криеш, бе? Окей, Така, fireproof. По-трудно е за животните да те детектват. Добре, това ще ни дойде от полза. Само че това може би е за страхливите животни, може би не става дума за вълците. Sandwalkers! Бам! Имаше мечка някъде. То ми че е същата мечка от преди малко. Така. Следи. Воу. Хвърли го. Бомба. Окей. Вълците са нападнали. И лос. И да, не се казва лос. Нещо прави историческо. Окей, хора, нека да го направим. Нека да пребием и последният вълк. Всъщност, и да си го вземем след това. Кърваво, всъщност, Snowblood. Снежно кървав вълк. Нека да вземем снежно кървавия вълк. Нека да го гледаме добре.
Ще гледам да пестия копията. Фак. Това е лош, това е лош, това е лош, това е лош, това е лош. Окей, довърши го. Уу! Окей, майче снежно кървавия вълк си има укритие. Че имам ръмжене. О, не. О! Убит вълк. Ето ги него. Ето ги него, хора. Окей, вижте му. Това нещо като енергията му може да го проследяваме. А рядките животни има такъв пушек около тях, когато пуснем Hunter Vision-а. Може би е нещо като аурата на животните. Окей, тук обаче няма да сложа къп. Пам! Лошо. Лошо. Той е по-тегъв. Окей. Okay. Малко голямо копие, искаш ли? О! Някой се е хвалил... А, не, не съм стоял капан всъщност. Вай, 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 вай. Пам! О! Две копията, знаете ли, че мисля, че ще ми стигнат? Гледайте сега. Хора, само че белят ми вълк ще умре, не искам да позволявам това. Heal this guy. Добре. О, сега ли намираш да слизаш по готиния начин, братле? Сърпрайз, бро! Сърпрайз, бро! Сърпрайз, бро! Окей, хора. Посрещнете снежно кървавия вълк. Вау, това наистина готин вълк. Много е готин, как просто е укървавен в лицето. Нека да го петнем. Добре. Ами... Така, нека да гледаме мапата, тъй като тук не съм идвал вече. Така... О, помислих, че са два. Добре, малко се поизплаших. Така... Хора, тук имаме... Имаме едно аутпостче. Нека да вземем това аутпостче. Само че искате ли да вземем и ето бонфайер? А да вземем бонфайера и аутпоста. Така. И двете неща са супер близо. Ще използваме новият ни вълк за наш помощник. Също така ще ходим по-бързо до там с този буст. Уу! Дали ще го скочи това? Не. Ла-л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 а
Опа. О! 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 Яш това. Дън, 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 дън. Не успях. Някой ме стрели с стрели. Ще се направя, че не съм го видял. Само да не привлекат внимание, не искам да ги взема стелт тези тука. Стой там. Само, че тези може да се качат, така че нека да ги обезвредим. Оу. Окей, долу си. А! А! О, хора, вълка нападна бонфайер. Окей, няма да е стелт. Ще някакво бързо е такова, е така. Бам! Уоу! Глупака викне подкрепление точно за една секунда преди да го тейкдауна. О, не ми замервай. Вълка, изяж го. А така. Нека да запалим аутпоста. Тоест, бонфайъра.
Охо. Па не се получи. Къде си бе? Тук в храста ли е? Хора, има ли някой в храста? What? А, не, горе. Абе, айде, изгъсти се най-сетне, де. Оу, ако мога тейкдаун е така от тука директно. Уау, е, бой! Добре, окей. Окей. Нека отиваме към аутпост и този аутпост, хора, ще бъде стелт. За вас, така. Колко метра? 500 метра. Взимаме специалния буст и просто излитаме. Йоу! Как прескочих мечката. Иска да направя тейкдаун на този, но мечката ме изпревари. Окей, хора, пристигнахме. Чувам някакви барабани. Буквално чувам нещо като барабани, нещо като някаква церемония. Добре, този аутпост е доста добре гардван. Това буквално е първият аутпост, който прилича като аутпост от Far Cry 3 или Far Cry 4. Ти моля те стой тука, а знаете ли, хора, ще оставя вълкът ни на мира, защото искам да се опитам да взема стелт това. Така че, бро, хъпни си добре и ще те върнем. Така, сега ще използвам совата, тъй като ни е апгрейдната, буквално ни е апгрейдната. Може да пускаме бомби вече. И може да атакуваме по-тегави хора. По, даже може мисля, че и хеви гардове да атакуваме, но нека първо да маркираме хората. И това буквално е като аутпост от друга Far Cry-ка. Има по един човек на всеки ъгъл. Нека да започнем с най-крайния. Окей, падни на там, падни. А, така, супер, никой няма да те види. Така. Може би сега и този. Знаете ли, че ти обаче няма да умрат от първия път със стрелата? Уоу, мислих, че ме видя. Ще се кача тук. Така, ако го такова, може би ще падне на там и няма да го видят. Да се надяваме. А, така, отиди там, отиди там. Фу, как се обърна. Добре! Хора, не са ме видяли! Не са ме видяли, нали? Окей, значи има някой тук, обаче не са ме видяли. Това е хубавото. Щом не са ме видяли, не са надули рога. Обаче идват и ще ме видят. Окей. Ами, стелта не стана. Ще има подкрепление. Ако оцелее до тогава обаче. Бам! Ху! Окей, искам... Стига си надувал рога, бе, братле. Сега ще видиш как ми го надуваш този рог. Нека да му викнем урелчета на този, който надува рога. Той е точно... Всъщност не знам кой е надува рога, обаче някой ще умре! С совата. Така, ей, трябваше бомбичка да пуснем, нищо. Пуснах лъвчето. Прашка, бро! Прашка ли имаш? Oh, shit. Яш! Бам! Добре. Не беше стелт. Не беше стелт, но пак беше горе-долу. Добре.
Ами, хора, тук ще приключвам този епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако имате някакви предложения пак или някакви неща, които мисля, че правя грешно, може да ми напишете коментари и да дадете палец на коментара. Също така, мисля, че скоро идва края на играта, така че може би не остават около 3 епизода. Често казвам, не знам, но доста хора ми казаха, че играта е доста къса и... Не, е така. А! И понеже е доста къса, мисля, че наистина скоро идва края на играта, така че да, ако изпускам нещо, може да ми кажете. И искам да използвам бомбата на това. Виждам някой там, но не знам дали това е човек или някакво животно. Някакво животно е, нищо. Нека да му... Нека да пробваме да пуснем просто бомба, е така. Добре, пуснахме някаква димка просто. Ей, ама ние може да пускаме подред? Това е много яко. Нека да му пуснем един кошер. Сори за пчеличките. Само, че нека да го дообгазиме. Окей. Окей, бомбичките са добри. Мале. Да не се мъчи. Окей. Ами... Стой там. Мога ли да го нахрана тук? Окей, хора. Ами, както казах, ще спирам този епизод тук. Благодаря ви за гледането. До следващия път. А до тогава, както винаги. Peace out. Чао.